нереално. Чудесата красива мечта са почти, но нима без мечти се живее нормално. Но нима е животът, живот без мечти. Всеки ден, всеки час, всеки миг от съдбата може всичко в нас изведнъж да смени с нещо ново, различно, съвсем непознато, а пък всъщност познато, мечтано преди. Но за тия неща без заплот се говори, няма смисъл за ясни неща да шумим. Просто вярвайте, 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 хора, чудесата ще бъдат при вас и сами. Но за тия неща без заплот се говори, няма смисъл за ясни неща да шумим. Просто вярвайте, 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 хора, чудесата ще бъдат при вас и сами. И навярно на всеки веднъж ще се случи неизмислен, макар чудноват епизод, и чрез него за миг наведнъж ще получи той, което е чакал в своя живот. Но за тия неща без заплот се говори, няма смисъл за ясни неща да шумим. Просто вярвайте, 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 хора, чудесата ще бъдат при вас и сами. Но за тия неща без заплот се говори, няма смисъл за ясни неща да шумим. Просто вярвайте, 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 хора, чудесата ще бъдат при вас и сами. Просто вярвайте, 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 хора, чудесата ще бъдат при вас и сами. Чудесата са нещо съвсем нереално. Чудесата красива мечта са почти, но нима без мечти се живее нормално. Но нима е животът, живот без мечти. Всеки ден, всеки час, всеки миг от съдбата може всичко в нас изведнъж да смени с нещо ново, различно, съвсем непознато, а пък всъщност познато, мечтано преди. Но за тия неща без заплот се говори, няма смисъл за ясни неща да шумим. Просто вярвайте, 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 хора, чудесата ще бъдат при вас и сами. Но за тия неща без заплот се говори, няма смисъл за ясни неща да шумим. Просто вярвайте, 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 хора, чудесата ще бъдат при вас и сами. И навярно на всеки веднъж ще се случи неизмислен, макар чудноват епизод, и чрез него за миг наведнъж ще получи той, което е чакал в своя живот. Но за тия неща без заплот се говори, няма смисъл за ясни неща да шумим. Просто вярвайте, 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 хора, чудесата ще бъдат при вас и сами. Но за тия неща без заплот се говори, няма смисъл за ясни неща да шумим. Просто вярвайте,
ще бъде